човек ме спря веднъж. Каза ми се смела аз. Повярвах аз и ми сега. Сами вървим пустинята, виждат се ле. А някой кара. Аре София! Някой кара. Човекът шляпне с пръсти и така, попян довой вървим сега. Кик продава сладолей, ако не имаш късмет. Сега предим видях сега, с 20 под ръка. Държат се лея и седо, ай някой кара. Ай някой кара колело, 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 да се вземат. Да се вземат младите. Това трябва да направим заедно с всички, иначе нищо не правим. Тук правим флашмоб, и там са камерите снимат, така че в тази част всички дигате ръце нагоре, така. И правим заедно. И някой кара колело. И някой кара колело. Някой кара колело. Някой кара колело. Някой кара колело. И някой кара колело. Някой кара колело. Някой кара колело. Някой кара колело. Дали се будне стал, дали се будне стал, дали се будне стал, не стал. Дори за мира, не вярвам, че се губи на ти.